Най-големият затвор, в който живеят хората, е страхът от това какво ще кажат другите. И най-тъжното е, че много от тях никога не излизат от него. Те не започват бизнеса, който искат, те не казват какво мислят, не носят дрехите, които им харесват, не казват не, когато нещо не е за тях. Те просто не живеят. Убиват собствените си мечти, още преди да са тръгнали по пътя за тяхното постигане, само защото се страхуват от това какво ще кажат другите. А вие колко неща не сте направили, само защото някакъв глас в главата ви е прошепвал: ами ако се изложа, ами ако не ме харесат. Мислите ли, че на лъвът му пука какво мисли овцата за него? Разбира се, че не. Някой, който върви напред с мисия, няма време да слуша кой какво шепне отстрани. Също така, хората не говорят за вас, а за себе си. Те говорят ръководени от своите страхове, своите несигурности, своите ограничения. И ако им позволите да определят живота ви, вие ще живеете в затвора, който те са построили за вас. Здравейте, аз съм Майя, добре дошли в моя YouTube канал. Развълнувана съм, тъй като това е първото ми видео. Избрах да започна с тази тема, защото ми е коствала наистина много. В този канал ще качвам различни видеа, но с една и съща цел, а именно да ви бъдат полезни. Ще си говорим на теми като увереност, себеобич, личностно развитие, поставяне на граници, майндсет, просто теми, за които не всеки говори открито. Искрено се надявам съдържанието, което ще споделям, да ви бъде полезно и да ви помогне по начина, по който ми се искаше на мен някой да ми помогне, когато аз имах нужда. Ако някой иска да ме засегне към днешна дата, съжалявам, обаче просто няма шанс. Трябваше да го направи преди 2-3 години. Тогава може би неговите думи щяха да ми повлияят, щях да ги премисля и да се позачудя какво мога да променя в себе си, но днес няма шанс. Вече знам коя съм, знам какво представлявам, не съм съвършена, не искам и да бъда, но съм достатъчна за себе си, но не винаги е било така. Сега ще ви разкажа така една малка история. Преди 2 години създадох един профил в социалните мрежи, който се казваше Чаровна БГ, и в него качвах едни розови картинки. Защо го създадох? Защото исках да помагам, да достигам до други момичета, да им давам съвети, да ги вдъхновявам. Още на 16 аз усещах каква е моята мисия, но тогава нямах смелостта, която имам сега, да застана пред камерата и да говоря. В началото толкова се притеснявах, че не казах на собствените си приятели, че съм създала този профил. Моят план беше да започна да качвам себе си, когато завърша училище, когато напусна Търговище и когато се преместя да живея в София. Когато аз отлагах мечтите си, само защото някакви си хора могат да ми кажат, че се излагам и че това, което правя, е смешно. Мисленето ми е било изключително повърхностно и се радвам, че се осъзнах и преборих тези вътрешни демони, които ме спираха да бъда себе си. След като си качих първите видеа в TikTok, в които говоря, ме беше срам да вървя по коридорите в училище, но чувах разни коментари, гледаха ме странно, но знаете ли какво? Чувството на гордост, което изпитвах към себе си, беше по-силно от срама, защото аз бях преборила ограниченията, които си бях поставила сама. Тогава много ми помогна един цитат, който чух: ако се откажеш сега, те са били прави за теб, и си казах, щом съм се хванала на хорото, ще го играя. Тогава исках да докажа на тези, които се изказваха негативно по мой адрес, че не са прави, че грешат, но сега вече се чувствам много по-израснала и единственият човек, на който желая да доказвам каквото и да е, съм аз самата. И така вече година и 6-7 месеца аз развивам социалните си мрежи с моето лице, не се крия зад някакъв профил и съм толкова благодарна на себе си, че предприех тази крачка, тъй като ми отвори толкова много врати, запознах се с толкова много нови хора, живота ми се промени толкова много към по-хубаво и най-вече аз самата се промених. Какво ли ще кажат другите? Ами ако изглеждам глупаво, ами ако не ме харесат? Тези мисли често не идват от нас самите, а ни ги насаждат близки за нас хора. Родители, баби, дядовци, дори учители. Хора, които вярват, че доброто име е по-важно от вътрешния глас и от това да следваш сърцето си, и че ще бъдем харесани, ако правим или не правим определени неща.
Те ни предават този начин на мислене не за да ни навредят, дори напротив, правят го за наше добро, за да ни предпазят от отхвърляне, от подигравки, но просто не осъзнават, че ни учат как чуждото мнение е по-важно от нашето собствено. И ние растем по този начин, преструваме се, че сме нещо, което не сме, потискаме себе си само и само за да бъдем приети. И в един момент дори вече не знаем кои сме. Живеем живот, който е изграден върху чуждите очаквания, правим избори, за да се харесаме, обличаме се по определен начин, само и само за да не ни коментират и всичко това за хора, които не ни познават истински. Страхът от хорското мнение е като един остатък от една дълга и тиха борба за приемане, което никога не сме получили напълно и затова ние го търсим навсякъде, в социалните мрежи, в очите на другите. Това желание да се харесаме не е слабост, то е напълно човешко. Проблемът идва тогава, когато то започне да управлява всяко едно наше решение. Това да бъдем харесани не е равносилно на нашата стойност. Приемането, което търсим, няма да дойде отвън. То ще дойде отвътре, от нас самите. Ако вие не се приемате, никой няма да ви приема. Не веднъж съм си задавала въпроса, защо някой би искал да обиди друг човек при положение, че не го познава, но вече знам отговора. Хората не говорят лошо за вас, защото знаят кои сте, а защото не знаят кои са те. Никога няма да видите човек, който се чувства добре в кожата си, да се опитва да злепостави някой друг. Никога. Но онези, които го правят, те носят в сърцето си болка, завист и просто търсят мишена, върху която да си избият комплексите, надявайки се, че това ще ги накара да се почувстват по-добре. Не се сърдете на такива хора, защото те са за съжаление, те са нещастни и са празни. Запомнете, че никой, който е над вас, няма да ви осъди. Съдят само тези, които са под вас. Милионерът няма да ви се подиграва за това, че започвате бизнес. Атлета няма да ви осъди за това, че тренирате. Музиканта също така няма да ви осъди, че се опитвате да пеете. Но хората, които не отиват никъде, буквално, винаги имат какво да кажат. Те виждат във вас нещо, което не вярват, че могат да притежават. Може би увереността ви или смелостта ви да бъдете себе си. Мислят си, че ако приглушат вашата светлина, те ще заблестят по-силно и говорят за вас, защото когато говорят за себе си, никой не ги слуша. Още нещо искам да ви кажа. Същите хора, които са ми се подигравали зад гърба, не само, че са нямали смелостта да дойдат и да ми го кажат в лицето, ами са идвали при мен и са ми правили комплименти. Това е висша форма на лицемерие. От толкова елементарни хора ли трябва да се засягам? Не разбирам. Можете да сте най-добрите хора, най-милите, с най-чистите сърца, най-щедрите и въпреки това винаги ще се намери някой, който ще се опита да ви събори. Искам да ви кажа, че думите на другите нямат нищо общо с вас. Те са огледало на това, което носят вътре в себе си. Разберете, че каквото и да правите, хората ще говорят. Да кажем, че давате пари за някаква благотворителност, ами ще кажа, че търсите внимание. Но, ако не помагате на никого, значи мислите само за себе си. Ако говорите открито за емоциите си, търсите съжаление, драматизирате, но ако държите нещата само за себе си, значи сте потайни, правите се на мистериозни. Ако имате мнение и отстоявате позицията си, ще кажа, че си мислите за нещо повече от другите. Обаче, ако си мълчите, сте безхарактерни. Винаги ще се намерят хора, които да извъртят това, което правите и да го превърнат в нещо лошо. Особено когато вече не могат да ви достигнат. Не отвръщайте на злобата, не се опитвайте да се доказвате. Просто ги оставете да си говорят. Нека си губят времето и енергията, докато вие вървите напред и си постигате целите. Тяхното мнение не ви плаща сметките, не определя и стойността ви. Така че, защо ви пука? Нека си поговорим и как да спрете да се влияете от хорското мнение. Ако вие не знаете кои сте, всеки ще се чувства поканен да ви каже какви трябва да бъдете. И най-лошото, вие ще им повярвате, ще започнете да се променяте, за да се харесате. Ще мълчите, ще се свивате, за да не дразните и най-накрая вие ще се изгубите.
Първо правило и най-важно, опознайте себе си истински. Какви са вашите ценности, в какво вярвате безусловно, кое е наистина важно за вас, къде не бихте направили компромиси, какво ви наранява най-много. Фокусирайте се, спрете да отвръщате на всеки злобен коментар. Не се хабете да се обяснявате на хора, които не са направили нищо за вас, но имат мнение за всичко, което правите. Тези, които говорят срещу вас, така или иначе не искат да ви разберат. Те искат да ви спрат. Не им давайте това удоволствие. Имате цели за постигане, мечти за осъществяване, влагайте времето и енергията си там. Не ги давайте на кучетата, които просто лаят след вас. Запитайте се, кой ми го казва? Да, всеки има мнение, но не всяко мнение има еднаква тежест. Не приемайте критика от хора, към които не бихте се обърнали за съвет. Ако някой не е изминал и една крачка от пътя, по който вие сте тръгнали, с какво ще ви бъде полезен? Много хора ще се опитат да ви съветват, без изобщо да разбират посоката, в която гледате. Ще ви критикуват от комфортната си зона, защото нямат смелост да вървят по своя път. И за последно искам да ви кажа, че никога не трябва да позволявате на тези, които не отиват никъде, да ви вземат със себе си. Ще го кажа пак. Никога не позволявайте на тези, които не отиват никъде, да ви вземат със себе си. Много ви благодаря, че гледахте. Ако това видео ви е харесало и най-вече ви е било полезно, ще се радвам да ме подкрепите, като оставите по един лайк и се абонирате. Изпращам ви много целувки, много любов, много позитивна енергия и ще се видим в следващото ми видео.